Здравейте хора, аз съм Акизевите и сега тук сме на Диминдър едно до мене. Здравейте. И сега ще снимаме, нали, Майнкрафт оцеляване, ще има поредици, нали. И сега да почваме. Така. Трябва да отбираме. Не знам какъв е този бай, но много цветя има. Цветя има. Не знам да става. Някой това да може. Свак. Не стана, на един бон човек аз видях. Да, знам. Girlfriend, нали? Да, има и кръвто смърт. Човек много яко. Аз се опитах да го отегля, ама не можах. Знам, и аз съм се опитал. Те, мина, значи хора, нали, открихме проблема. Имах проблем с, че не се чувах и, нали, някой ми пише вече в телефона, но ще паузирам и ще се върна. И пак съм тук, нали, видях кой ми пише в... О, вярваш се. Точно по втория път. Значи, надявайте се да умрем. Бъскам се, как ще умра, Мисля, ще да бъдам преместил. Съжалявам за лага, нали. Още не е изградил, не се изградили чумката. Ще ги оправя. Готово. Трябва вече да е готово. Не трябва да ми лаги. Събирам дърво. Искаш ли? Шпас. Дозори. Да, и пак ми пишат. Но този път няма да паузирам. Само момент само да се оправя на нещо. Така, и готови сме. Нали, оправихме ги. След за довиждане, това е. Ако искате да знаете с кой ще пишем, пише с Момичи. От сега да знаете. И да направим така. Да берем 3 камъчета. Или за печка да съберем. Малко камък да съберем само. И да знаем, ще е малък клипа, но ще снимам и на много дори, както знаете, нали, Тъхъндър Любо каза, че ще снимам на... Също и на... Той ще снима на GTA 5, но аз няма да съм там този път, защото нали, аз снимам GTA 5. Той ще ги снима от Xbox и такива работи. Пък аз ще се снимам нормални работи. Да отберем малко тези камерата повече. Добре, не може да ни отчитвам. Просто само да се оправя, да не лаги. Я знам, не лаги чак толкова, нали? Вече трябва да е проблема с микрофона ми, трябва да я оправим. Мисля, тук да ми е къщата. За сега. Защото в другите епизоди вече може, нали, само са по 10 минутки, защото ако почнем с повече ще е лаги много. Но, това се време. И... Така, ето и да отворим. Така, 2 вратички. О! Да, вратка. Така. Да ширим эти ушите бъде така. Не, точка. Так. Благодаря. Точно последния елементите. Така. Това е общо взето. Сега ще сложим това тук. Направим 2 чупички. Как така там ще го сложа, да. Вие знаете, че преди снимах с Турбо, но това нещо му стана, нали, скина почна да се разваля, изведнъж нещо друго и сега вече снимах да ми да редно.
Други епизод може да сме двамата. Мисля, че не съм с двамата. Да, може да... Аз ще си имам с приятели, мини гейм само някакви други сървъри, но аз от това ще съм аз. Али, никой друг. Нагършо да се знам да не се обидам. Ще ми пречи. Така, и сега ще излезем на един лов, само да не умра. Няма да умра, но да не се стъмни сега. Те. Доста камъни събрах. Да се направим наши. Така. Един голям чест. Така, айде докато ми се изтъмвайте да е. Така, овце. Момент само. Да спрем хвърлянето на възпитане. Защото това ще не ми тръгва, нали? Ще не мога да изпълня като хората само на Затъмва се. Къде? Нататък. Ага, виж къде е. Вече. Добре, мисля да се проверя. Ще паузирам докато стане ден. И ще се върна. Само че не знам къде ми кръстата. Айде. Наберем малко дърта. За малко. Добре, вършим се с... Така. И пак сме тук. Дай малко така. Готови сме, нали? Съжалявам, че играя с хак, но... Просто... То така... Просто вземаш... Не е моя компютъра, да знаете. Този компютър не е мой. На един мой приятел и аз винаги играя от него, защото му е, нали, още на ремонт. И затова сървъри аз дори не знам как се използват хазаните. Бъскам се. Просто аз знам как се... Аз знам... Преди съм имал само X-Ray и знам как се използва X-Ray, но тези варианти не съм ги сложил аз. И не знам, защото като включа рън, натиска някакви килауари. Никога не съм използвал това, но разбрах какво е това. Който е близо до тебе, го бие от всякъде. И е това не разбрах какво е. И него го видях. Било много гадно. Не, просто прочетах и това, дед го пише на английски. И разбрах вечко да са. Еми да, мисля... След това да е от клипа. Благодаря. Това е, ще слушам. Благодаря, че ме гледахте. Аз бях Агизде, тук сте да беше... Тук сме набираме номер 1 и до виждане и чао.